Първо искам да благодаря на Българския футболен съюз, че заедно с Ариана дават възможност на всички желаещи хора да спортуват и да играят в футбол, да имат възможност, освен да се радват на едно шоу, да могат и да укрепват физически, особено младите хора, които мислят, че с интерес посрещат такива турнири в градовете и им желая успех. Как смятате, дали един подобен турнир би могъл да възвърне интереса на хората към спорта и по-специално към аматьорския футбол? Безспорно, защото аз също имам представа от провеждането на тези турнири, не само на Ариана и други, които се провеждат в страната. Мисля, че интересът и емоцията на младежите да участват е доста на високо равнище, затова мисля, че ще се получават все по-добри такива турнири и нека да ги има в бъдеще. Приканвате шуменци да бъдат в следващите дни, да присъстват на тези турнири в Шумен в следващите 2 дена? Безспорно, радост е за нашия град, че в крайна сметка Шумен ще се появи и на тази арена, на спортните терени на Ариана, и им пожелавам успех, за да могат да се преборят и на финал. Благодаря.